Картата на съзнанието е емоционална зрялост, която не се равнява на физическата зрялост. Тоест, ако един човек е по-възрастен, не означава, че е по-емоционално интелигентен или че е на по-високо ниво на съзнание. Нивото на съзнание е различно от възрастта ни. Аз мога да съм по-млада и да съм на по-високо ниво на съзнание от някой, който е по-възрастен от мен. Най-ниското ниво на съзнание, това е режим жертва. На мен ми се случва. Какво прави жертвата? Обвинява и не поема отговорност. Какво се случва с жертвите в природата? Изяждат ги. Ако хората не искат да бъдат изядени, трябва да излязат от режим жертва. Да не делегираш на работното си място е да живееш през контрола. Аз мога да го случа най-добре, с най-високия стандарт и не делегирам. Искам да запазя пълен контрол. Нямам доверие на живота, че ти ще се справиш, че ти ще се научиш. А какви са начините да повлияеш? Картата на съзнанието ми позволява да променя поведението си към хората, не отношението. И да избера правилното поведение в дадена ситуация. Какво означава безусловна любов? Безусловната любов е аз те обичам и не в замяна ти да ме обичаш също. Аз те обичам. Точка. Ако си напишеш домашното, ще ти позволя да гледаш на таблета. И така се учим на условна любов. А безусловната любов е като при децата от 0 до 1 годинка. Не му казваш спри да ревеш, за да ти сменя памперса или за да те нахраня, а ти го храниш, за да спре да реве. Ти му сменяш памперса, за да спре да реве. Тоест това е безусловната любов. Ти не го сменяш, защото детето нещо трябва да направи. Не се грижи за него, а ти просто се грижиш за него.